Не е важно само, че е бърза водата, ужасно студена е. Сече от ряз. Предупреждавахме хиляди пъти, че това ще се случи. И почвам да влогам. Аре, бе, генгстър. Цялата ми работа е така на нещо, бате. Това, бате, съм му зазвонял от 8 часа. От вчера обработва едно видео, дето за рибка. За златна рибка. Часа съм спал от лани. Ти спал от лани, ама. Яре. Коло дебелото от стъпкани. 100 фидер ли ще лува аз? Другата банка. Първо мятане, първа риба. Става мухар. Чиста балканка. Това вече в паранг беше добра. Чай да не скъсва, да, тази се виждаш и от дрона твоята. Красота, брат. Красота. И ти ли скубеш, бе? Край купих мухарка. Его, ти дойде и направи белята. Ти ако направиш това на стезанието, ще бият, бе. За какво ме оплете? Здравейте, твичери! Днес сме тук с Ники от Fishing Brothers и с Люси. И ловим на муха. Аз ловя за първи път на муха. Те се готвят за състезание, аз общо взето им преча. Първи опит за муха, първо мятане оплитане, второ мятане риба. Харесвам и готино е. Сега ще отидем да видим Люската какво прави и какво е хванал. Ники го засекох с дрона как хваща една. И то доста добра. Наскоро имаше зарибяване тук на реката, в което участвахме и ние твичерите. Успяхме да дадем малко му от сърце 200 лева за това зарибяване. И ще продължаваме да подкрепиме сдружението Олимпик 2002, което се грижи за тази река. Виждам ги там, се мятат при него, няма плашим рибите, ще мине малко по-отзад. Виждам ги как играят помежду другите. Това мисля, че лови на суха муха. А, е тук е добро. Първи каст оплитане, втори каст риба. Ще вземе да ми хареса. И оня видя, че фащам риба и дойде и ме оплете гламара. Се ли го? Как я хвана, брат? Тука ли е? Ало? Тука съм близо. Кричим ли отивам? Айде идвам.
Това е втората рибка. Ей, как напъл... Леле, значи рибката, хора, е доста дребна, е напълно много яко. Сега ще го покажа. Току-що, хора, ковах първата си голяма риба на муха. Макарата ми нещо засече или... Не! 0-12 съм и не смея да атакувам. Тие ли са едрите тука? Не, има и по-едри. Ама не е много. Не е много по-едри от това. И не е много като бройки. Закачи ли го? А, бе, Люси, бе, Люси, пана най-голямата риба в реката. Извиняй, Оди. Това не ми се беше случвало. И на мене ми се беше случвало. Първо си едно яко. Туда ще мара, ама такъв по седното пръщ. Седното пръщ, ама як. И после... Представи си го с воблер. С суха муха си му трябва радиус 15 км. Че ако беше служил някой стример да се полакоми. Важното, че има очила, защото макар че виж това и да го закачиш, то не вижда вече. Най-важното е за очилата, че. Да, най-важното. Слуха до тази му трябва радиус. Колко кила си? Колко кила си? Подобрих си рекорда. Нема, до сега не бех закачал човек. Добре, че е с малка муха. Общо заето Спайс ще да ни каже да му се махнем от територия. Махаме се. Да, да, махаме се, махаме се. Без бой. По-добре отгоре. Не, бе, ма. Аз му казах, ама той... Трябва да знаеш къде са рибите, защото така им газиш на главите. Усетих сега, се повлеках по това. А, те Люси, май го това, аз виж, че фанах повече риби от него. Я знаех. А, втория път. Ще смениме решението, ще вкараме него в клуба тебе. Тебе ще маха, бе. Не, не знаеш, ти стример, че ще ги обиша. Стример, 25 санта. А твои че не искат на нищо друго? Еми не, ти колко риби фана на откриването? Се виде, и фанах 2 штуки. Еми аз 13, тога. А, то на откриването ли беше? Да. Откачи ли ти се? Повик, че тая е голяма за тук. Еми, тя е плитка вода, няма смисъл. Да. Аз сега съм на ръба с хвърлянето. Отдолу да сложим е такава, примерно. И мислиш, че и това ли е означение? Дори по-тънък от този. Аз съм с младец. И основно ги хващам на кардигон. Лакирана му така.
Ей, откачи се. Леко намазвам пръста и пипам перата, не ги мажи да се намократ. Тая беше голема. Направо видях само е така как направи. Даже помислих, че скъса. Ама не, не мога да скъса. Да. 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 И сега какво? Мажем на пръстите. Съвсем малко стига толкова. Така ли? Ела, лови тук, че стига повече. Е, що бе, аз сам съм си добре. Емети, тук скачат много риби. Хвана ли, бе? Излага ми рибата пред краката. На какво ги ловиш, бе, Ники? На суха муха. Да. За първи път ловя с мука и хванах 10 риби. Беше доста приятно. Тук момчета, които се готвят за стезания, от вир вадеха по толкова. Че и повече, доста приятно, за първи път идвам и тук в Кричим, хващат се риби до 25-30-35 см. Супер борбени, водата е бърза и е интересен риболов. Позабавлявахме се, ако това видео ви е харесало, натиснете бутона абонирай се и ударете лайка и пишете долу в коментарите, искате ли да правим още такива мухарски риболови. Ай! Това видео трябваше да е релаксиращо и отпускащо, но нямаше как да не споменем случая с колегата на Въча, който се отдави. Пред няколко години хората се дигнаха на протест, когато от Веца пресушиха реката напълно и измря цялата популация, с която години наред градяха и зарибяваха. Всичко изчезна за една секунда след като пресушиха реката. Отделно имаше и протести за това да се сложи сигнализация. Даже от местното сдружение предложиха те да купят, но просто да им се казва в кой час ще се пуска, така че да могат да бъдат хората предупредени. Денис Исов, който ще видите след малко и неговото изказване, спаси няколко човека от сигурна смърт, като им разряза гъщеризоните, докато се държат безпомощно в реката за камъни. Именно бързата вода, която влиза като залп изведнъж, и докато се усетите, вече ви отвлича. По-неопитните колеги и тези, които не познават реката, защото те може да са отишли там да си почиват. Виждал съм деца да се къпат лятото във вировете. Представете си какво става, ако в този момент пуснат ударно вълната. Няма сигнализация, няма табели, никой не е длъжен да знае какво се случва на тази река и че изведнъж тя става 10 пъти по-голяма. Така че както в нормалните държави навсякъде има табели през определени метри и на най-оживените места, че има опасност и че се пуска вода, има сирени, които да сигнализират звуков сигнал, но навърче няма нищо. Именно затова трябва да се грижат вецовете и заради това предполагам сега ще има още протести, точно докато това не се изпълни. Най-лошото е, че трябваше да се загуби човешки живот това да се случи, а колегите говорят за това от години и години искат да има сигнализация на тази река. Пазете се, ето да видите какво ще ви каже Денис, който е всеки ден на реката и живее в Кричим. Гледката за този бус не е потресаваща. Повече от потресаваща е. Той го е гонил по течението човека. Лека му пръст, нека да не смене. Говорим ви, бъдете внимателни, момчета. Мислете, не се правете на всемогъщи. Водата, водната стихия, природните бедствия не поощават на никой, момчета. Жалка е картината. За едната риба не ставайте зям. Не ставайте жертва на природата, момчета. Не си почерняйте семейството. Бъдете не, внимателни. Не е важно само, че е бърза водата. Ужасно студена е. Сече е отряз. Предупреждавахме хиляди пъти, че това ще се случи. Стана. Имайте го като обица на ухото. Рибата не е най-важното. Мислете за семейство, деца, роднини, приятели. Не тръгвайте да пресичате шибаната река. Има два бряга.
Излезте от тук, походете 5 км нагоре и излезте от там. Не пресичайте реката, два бряга има. Да не дава Господ повече това нещо да се случва. Колкото и сигнализации да слагаме и да правим и да строим, дори не че сме служили, но каквото и да се случи, ако ти не си внимателен, няма кой да ти помогне. Бъдете мислищи, момчета. Това е от нас.